Предвид студа навън, все повече и повече хора подсмърчат. В следващите минути ще разберем как да лекуваме хремата, така че да се предпазим от усложнения и можем ли успешно да се справим с течащия нос и в домашни условия, без посещение при лекар. При мен е хомеопатът и шуслеров терапевт доктор Василка Юрукова. Здравейте! Здравейте! Да почнем най-напред от това. Много хора като че ли смятат, че хремата не е нещо, което е кой знае колко притеснително и смятат, че могат и сами да се оправят, без да ходят на лекар. Така ли е? В повечето случаи е така, но при някои от хората тя се усложнява с синузит. Така че ако пациента, например, ако човек се разболее и до 7 до 10 дни вижда, че хремата някак си не минава, напротив, като че ли се удължава и се усложнява, добре е да потърси лекар, защото може да се касае за синузит. Кои са първите мерки, които трябва да се вземат, като ти се разтече носа? Първата мерка е затопляне. Просто основното е да се затопли човек, да пие много течности, особено топли храни, топли течности, топъл чай, например. И също така е добре в този момент да увеличи количеството на водата, защото водата е необходима, за да не се сгъстяват особено много секретите в носа. Другото важно нещо е рязко да се спрат всички слузообразуващи храни. Това най-често са млечните храни. Всички млечни храни образуват много слуз. Никакво мляко, никакво сирене, кашкавал, кисело млеко. И също така киселите храни. Това се знае още от аюрведата, тази древна индийска медицина от преди 5-6 хиляди години, че киселите храни, включително между другото цитрусовите сокове или цитрусовите плодове като цяло, могат да предизвикат засилване на отделянето на сулз. Ако човек има хрема, просто може да го види и до половин час след като вземе някакъв цитрусов плод, започва да му тече повече носа. Добре, какви са, имат всякакви видове и общо взето начина, по който се лекуваш, предполагам, зависи от това каква точно ти е хремата, така че малко повече за това да ни разкажете. Кога, как? Ами, хремите могат да бъдат разграничени на различен принцип, но може би най-лесно и най-така удобно за зрителите ще бъде, ако ги разграничим в зависимост от причинителя, като инфекциозни, било то бактериални, вирусни, а от друга страна алергични или вазомоторни. Да ги почнем тези, които са си общо взето най-актуални в този сезон. Най-актуални в този сезон са си острите хреми, които са си в едно 99% започват като вирусна инфекция и в последствие, някъде около 4-5 ден, върху тази разранена от вирусите лигавица се населва бактериална суперинфекция, както ние казваме лекарите. Така че тези неща могат много добре да се лекуват с прости мерки и с шуслерови соли. Кажете конкретно. Шуслеровите соли са много удобни за самолечение. Повечето от пациентите това го използват като първи досег с шуслеровите соли, защото виждат бърз ефект. Основното е да следят какъв е вида на хремата, какъв е цвета на хремата. Ако хремата току-що започва, е добре да започнат с шуслерова сол номер 3, която е за начало на всички настинки, на всички остри болестни процеси. А в момента, в който хремата започне да тече обилно, водниста секреция от носа, тогава е най-подходяща номер 8. Тя много бързо спира, номер 8 много бързо спира воднистата секреция. Когато секрецията хремата си стане много бяла, гъста, сгъсти се, номер 4 помага много. А когато естествената еволюция вече преминава към жълта хрема, номер 6. Така че най-интересните соли за този тип проблеми са 8, когато ни тече вече носа, 8, 4 и 6. Добре, а какво количество да се приема? Децата най-често предпочитат да ги смучат, възрастните предпочитат много често да ги разтварят във вода. И двата начина могат да се прилагат. По колко пъти на ден? Обикновено 5 таблетки за деня е минимума, който трябва да се използва, за да имаме по-бърз ефект. 5 таблетки могат да се разтворят във вода и да се пият на глътки по-малко през деня на всеки час или на всеки час да давате по една таблетка на пациента до подобрение. Добре, а с алергичните хреми, това е общо взето голям проблем за хората, които го имат, защото не могат да се отърват от него години наред. Точно така е. Да не говорим, че алергичното възпаление обикновено разранява лигавиците и тези хора са най-често боледуващите. Пак отново, тъй като при алергичните хреми имаме водни секрет, отново използваме най-вече шуслеровата сол номер 8.
И ако искаме да подобрим допълнително състоянието на пациента, той да боледува по-малко, с номер 3. Така че 3 и 8 са подходящи както за остра хрема, така и за алергичните хреми. Много добре помагат. Какви са най-честите усложнения от една хрема, която по една или друга причина остане нелекувана или неправилно се лекува? Най-честите усложнения са синузит, но при мъничките деца, при малките дечица, тъй като при тях синусите почти не са развити, те имат синуси развити единствено тук, между етмоидалните, които са между очите, те много често правят отити. Възпаление на ушите, защото евстахиевите тръби са много къси при тях, много широки и много лесно тази инфекция преминава там. Другия вариант е да слязат надолу, разбира се, като инфекции, вече да предизвикат трахеит, бронхит, пневмония. А синузитите, тях как да ги третираме? Синузитите обичайно могат да се третират с същите шостерови соли. Значи, ако се касае за хрема, която се лекува с шостерови соли, тя обикновено не се осложнява до синузит. Ако започнем лечение в начален етап. Ако сме изпуснали вече положението, е добре винаги да се консултира с лекар и той да предпише специфична терапия, не да се прилага самолечение. Добре, а иначе като си говорим за това какво може да направи човек в къщи, освен чайчетата, примерно някакви запарки и така нататък, помагат ли инхалации? Да, има много добър ефект от тях. Така, например, парните бани, в които има малко лайка, малко сода за хляб, помагат изключително много. Когато човек, например, има тенденция да развие синузит, повечето от хората имат рецидивиращи такива проблеми. Те си знаят, усещат, че отново техния синузит ще се обостри. В този случай, например, могат да сложат една кърпа, хавлиена кърпа, която да бъде изгладена с много гореща ютия и да я сложат на челото или съответно тук, ако става въпрос върху бузите, ако става въпрос за максиларен синузит, или пък да си сложат в една турбичка, памучна турбичка, малко морска сол, която да бъде загрята за известно време в печката на 50 градуса. И след това просто да се сложи, като внимават, разбира се, да не се изгорят. Има ли смисъл да говорим за профилактика, когато става въпрос за хреми? Въобще тук предпазването как се случва? Предполагам, че общото състояние на имунитета е най-важното. Нещо друго? Повече витамини и минерали, по-малко турши през зимата, защото става въпрос за киселинни храни, които в крайна сметка... А те пък как влияят? Защо да Киселинна храна са. А киселината реално, киселината среда в организма предизвиква веднага много добра среда, в която се развиват всички възможни инфекции. Така че да ограничим туршиите, да се спрем повече на пресни плодове и зеленчуци, да взимаме повече витамин С, да не пушим прекалено много, да не пием прекалено много алкохол и просто да не се излагаме прекалено много на студ. Ако това се случи, веднага след това да направим едно затопляне в рамките на 1-2 дни, защото хремата обичайно може да не стартира същия ден, а на следващия да ни изненада. Няколко пъти споменахме децата. Има ли разлики в начина, по който лекувате тях и възрастните? Има разлики. Има разлики, защото при мъничките деца основното е да успеем да извадим секрета навън. Вие знаете, че повечето от децата много трудно си, особено мъничките до 3 годишна възраст, не могат да си духат носа. Сега това е много лесно да се подобри, тъй като има помпички, които са с дълъг шнур. Майките много ги харесват. Просто пръска се морска вода в носа и след това този секрет излиза навън, защото ако този секрет не излезе, никакви капки за нос не могат да помогнат и тази инфекция избива или към ушите, или надолу към белия дроб. А като стана въпрос за капките за нос, какви са рисковете, когато ползваш такива и има ли опасност от предозиране? Какви са последствията от него съответно? Аз лично не съм особен почитател на капките за нос. Винаги препоръчвам на моите пациенти да използват просто морска сол, защото имам предвид тези спрейчета, които са с морска вода, защото са прекрасни, много лесно омекотяват твърди секрети, помагат за прочистване много добре на носа, докато всички други деконгестанти назални, както ние ги наричаме, капки за нос, ако се използват известно по-дълго време, особено, например, при хронични хреми, при рецидивиращи хреми, в крайна сметка лигавицата се изтънява и се уврежда трайно.
А от друга страна, дори при една остра хрема, какъв смисъл да даваме капки за нос, когато самите реснички вътре на епитела, които покриват ноздрите, идеята им е да се изчистват на практика от токсини, от бактерии. А в този случай те не могат да го правят, защото ние блокираме тази им естествена функция с капките за нос. Виждаме тук една промивка с вода на екраните зад нас. Ние сме го показвали това нещо и в нашото студио. По вашите впечатления помага ли? О, чудесно е. Просто имам деца, например, малко по-големи, над 3 годишна възраст, които са с изкривена носна преграда. При тях, тъй като има механична преграда, която не може да бъде отстранена по никакъв начин с никое лекарство, това е единственото нещо, което им облегчава много бързо хремите. И като се прибавят шусерови соли, хомеопатия, нещата са чудесни. Това е прекрасно средство. А иначе, освен с хреми, с какви други най-чести симптоми идват в момента хората? При вас коментирахме преди ефир, че масово са болни всички. През зимата изключително често лекуваме кашлици. Децата обичайно идват за кашлица и обичайно кашлицата е именно от такъв нелекуван ринит, от такава нелекувана хрема, която в крайна сметка се стича надолу и предизвиква рефлекса за кашлица. Дори не слиза надолу, не се усещат някакви хрипове, когато направим изследване с слушалка, просто става въпрос за една хрема. Възпалява се гърлото. Именно. Лекуваме много отити, много често рецидивиращи възпаления на ушите, гърлото, много често гнойни ангини или пък просто за червено гърло. И защо всичките бронхити, пневмонии, цялата гама от дихателни заболявания, това е най-честата патология през зимния период при нас. Добре, благодаря ви. Пожелавам ви по-малко в крайна сметка да са хората, на които им се налага да прибягват до вашите услуги, поне по спешност. Дай Боже. И съм сигурна, че сме били полезни на всички, които искат да могат бързо и така информирано да вземат мерки, когато се разболеят и носа им започне да тече.